Маги, айде ла! Бъдете вече за ръка и да учите. Айде, Маги! Айде ла! Да се наредим до тортата и Мечо ще дойде. Елате всички деца. Елате всички деца. Елате тук. Елате тук и от тази страна, и от тази страна да има. Влизайте до мен всички. Кой има рожден ден? Я да видим кой има. Как се казва? Маги. Маги? Маги. А на колко годинки става? На 8. На 8 години. Заповядай първо букетчето. Елате сега напред. Само, че от тези балони няма се вижда. Дай аз да ги държа. Така. Застанете всички заедно. А кой ще ни помогне да запалим свещичката? Бати! Сенко, иди! Така, докато палим свещичките, може ли тихичко само да прочетем картичката? Хайде, Маги! Той мамо само да прочитат Честит рожден ден! Искате ли да прочета? Честит рожден ден, сърце мое! Да си ми жива и здрава, пожелавам ти да си изкараш един страхотен рожден ден. Да бъдеш винаги нашата гордост, да вярваш в доброто и като в приказките да побеждаваш всяко зло, което се опитва да ти попречи да бъдеш себе си. Слушайте, дечица, обичаме те. А кой казва, че те обича? От батко Цеци, батко Дени и твоята Асо. Що Асо? Така я викам. Така ли викаш? А това ти е сестра, така ли? Да. Да се викаш. И другия ми брат Дени. И той е Дени, да, и той е вътре. Айде сега едно желание. Едно желание. Спокойно. Ей, детето да ни падне. Нане, спокойно. Айде едно желание. Не, искам си. Нека да си го държи. Нека да си го държи. Елате тук всички заедно. Няма да стане нищо. Айде, Меч ще помогни да запалят, да дупнем свещи. Нека да изгорят първо. Ами, Нини, прави кухни, сейчас правим видеоклип. Опитвам, не знам дали става. Ще видим после. после има и друг подарък. После има и друг подарък. Да ни забравим и другия подарък. Той е тук вътре. Нека да дупнеш свещичките и ще поднесем и другия подарък. Едно желание на ум. Едно желание на ум. Айде, вие думате. Няма да можете. Изчакайте. Още малко, още малко. Още малко, Маги, още малко. Ама ти дупна и това. Дай да запалим пак дух на свещичките. Чакай, Магдаленки, чакай Чакай малко само да изгорят и ще дупнеш. Айде, 1, 2, 3. Дупай. Пляскайте! Айде да продължим с изненадите. Има още един подарък. Още един подарък. Чакай, че там много подаръци. Заповядай. Заповядай. Отвори да видиш. Дай да чакай. Я отвори да видиш. Я виж кой има вътре. Обички. Златни обички. Човека в момента го фойерверките, кой ще ги подмукне? Фойерверките. Сенко, айде такова и Не знам да се помогна. Къде се Аз ще дам за подаръци. дай на Бати. Можеш ли? Можеш ли? Маги не може да чака. Не, ама да не е върху тортата. Не върху тортата, дай по-не.